Малко след това каретата на Жана влезе в двора на замъка Виц. Там търпението й беше подложено на ново изпитание. Посрещна я Дени Дирсон, който й съобщи, че не са дошли нито майка й, графиня Д'Артуа, нито съпругът й Филип дю Поетие и че двамата очакват Жана в замъка Еден, на 10 левги по-на север. Когато чу това, когато разбра, че никой не я очаква след толкова месеца затвор, Жана пребледня. Но какво означава това? Как така никой няма да ме посрещне? Те са моето семейство. Как така ги няма? Да не би да искат да се измъкнат без да ме видят? И Жана беше обзета от внезапна тревога. Цялото това пътуване и пинтата кръв, взета от ръката й, и вълшебното биле, и любезността на пазача в замъка Дурдан, не беше ли всичко това епизод от предварително скроена комедия, в която Беатрис играеше ролята на коварната измамница? Жана стана подозрителна, но в края на краищата тя нямаше никакво доказателство, че съпругът й наистина издействал за връщането й. И тя се усъмни. Помисли си да не би просто да готвеха прехвърлянето й от един затвор в друг, като замаскирваха пътуването с външните признаци на някакво освобождение. Освен ако се бяха погрижили да я покажат из Париж свободна и помилвана, за да могат след това безнаказано да я ликвидират. Беатрис не беше скрила от нея, че Маргерит беше умряла при твърде подозрителни обстоятелства. И Жана вече се питаше дали няма да я сполети и нея такава участ. Жана неохотно вкуси от обеда, поднесени от Дени Дирсон. Чувството на щастие, което я изпълваше от седмица насам, изведнъж отстъпи място на мъчителна тревога и тя се опитваше да разчете съдбата си в лицата, които я заобикаляха. Придворната дама Беатрис с провлачения си и винаги леко насмешлив глас беше непроницаема. Нейният чичо пък, Дени Дирсон, ковчежникът на майка й, едва обелваше дума, отговаряше уклончиво на въпросите и по всичко личеше, че е много угрижен за нещо. На трапезата имаше и двама благородници – господата Лик и Недоншел, които бяха представени на Жана като нейни придружители до замъка Еден. Но лицата им не й харесваха много. Не бяха ли те натоварени с зловещата задача да я убият по пътя? Когато се обръщаха към Жана, никой не споменаваше нито дума за задържането й. Всички се правиха като че ли не знаят, че въобще е била в затвор, и тъкмо това я безпокоеше. Разговорите, от които не проумяваше нищо, се въртяха само около положението в Артуа, около обичайното право, около срещата в Компиен, предложена от пратениците на краля, и около размериците. Домакинят Дени Дирсон я попита: „Мадам Жана, не забелязахте ли някакво оживление по пътя или струпване на въоръжени мъже?“ „Не, месье Дени, не видях нищо подобно по пътя. Дори селата ми се сториха напълно спокойни.“ „И все пак, мадам, на мен ми доложиха за движение на хора по пътя. Двама от нашите превота са били нападнати от зарана.“ Жана все повече клонеше към мисълта, че всички тези приказки имат само за цел да преспят нейните подозрения. Струваше й се, че някаква невидима мрежа се затяга около нея. Жана се чувстваше сама, ужасно и безпомощно сама. Бременната придворна дама ядеше с необикновена лакомия и продължаваше да въздиша шумно, като поглеждаше корема си. Непознатият за нея господин Недоншел се обърна към господин Дени Дирсон. „Уверявам ви, месир,
графиня Мо ще бъде принудена да отстъпи. Използвайте влиянието си върху нея. Нека отстъпи, поне от части. Нека да се откаже от вашия брат, колкото и тежко да ни се вижда това в този момент. Или нека да се престори, че се отказва от него, защото съюзниците няма да се съгласят да преговарят, докато той е канцлер. Аз и господин Лик се излагаме на голяма опасност, като оставаме верни на графинята, а си даваме вид, че сме на страната на бароните. Колкото повече чака госпожа Мао, толкова повече нейният племенник Робер печели почва. В този момент един сержант се втурна в столовата. Неговото име беше Корнио. Той почушна няколко откъслечни думи до ухото на Дени Дирсон, който, когато ги чу, веднага побледня, отмахна кърпата от коленете си и скочи от пейката. Извинете ме, дами, трябва да стана за малко от масата. Трябва да отида и да видя с очите си. И домакинът Дени Дирсон се втурна с всички сили към една от малките врати на залата, следван по петите от Корнио. Техните бързи стъпки заглъхнаха по някакво стълбище. Миг след това, докато седналите около масата още не се бяха съвзели от изненадата, от двора се надигна голяма глъчка. Като че ли цяла армия беше нахлула там в галоп. Едно куче, навярно ритано с ботуш, зави кански. Жените от свитата на графиня Жана дю Пуатие се скупчиха в един ъгъл на залата като стадо токачки. До Жана останаха само Беатрис и бременната жена, чието лице беше съвсем пришълтяло. Беатрис сключи ръце и трепереше цялата. И така Жана се убеди, че Беатрис не е в заговор с нападателите. Но това не облегчаваше с нищо положението й, а и тя нямаше време за размишление. Вратата не просто се отвори, тя отвръкна и 12 барони, предвождани от Суастър и Комон, нахълтаха с извадени саби и крещяха. Къде е предателят? Къде е предателят? Къде се е скрил? Те се спряха сепнати за миг от сцената, която се беше разиграла пред очите им. Имаше не една причина за изненада. Първо, нямаше Гудени Дирсон, когото бяха сигурни, че ще заварят тук. Дени беше изчезнал сякаш под мантията на вълшебник. Освен това, те се изненадаха от групата с кимтящи или изпопрепадали жени, притискащи се една до друга и очакващи да бъдат подложени на поголовно насилие. А най-после и най-вече ги изненада присъствието на господата Лик и Недоншел. Само до преди 2 дни в Сен-Пол тези двама рицари се числяха към заговорниците и ето, че сега ги откриваха седнали на трапеза в дом от противния лагер. Върху двамата изменници се изсипа порой от оскърбления. Питаха ги колко са взели за своето клевоотстъпничество и дали са се продали на двамата братя Дирсон за 30 сребърника. Суастър удари Недоншел с желязната си ръкавица по дългото жълтеникаво лице и от устата му потече кръв. Господин Лик понече да се обясни, за да се оправдае. Почакайте, избързвате. Ние дойдохме тук, за да защитим вашата кауза. Искахме да избегнем проливането на кръв и излишните разрушения. Дори бяхме на път да постигнем много повече с приказки, отколкото сега вие с вашите саби. Но го обсипаха с ругатни и така го накараха да замлъкне. Очевидно никой не му повярва. Другите бунтовници в двора продължаваха да вдигат врява. Не бяха по-малко от 100. Тогава Беатрис прошепна на графиня Жана. Моля ви, не казвайте фамилното ми име, защото са тръгнали да гонят точно моето семейство. На бременната дама й прилуша и тя се строполи върху пейката.
Бароните започнаха да крещят. Къде е графиня Мао? Тя трябва да ни изслуша. Знаем, че се намира тук. Ние проследихме каретата й. И така нещата започнаха да се изясняват за Жана. Не за нейния живот бяха дошли тук тези креслювци. Едва преминала първата оплаха и в гърдите й се надигна гняв. В нейните жили се пробуди кръвта на Артуа. И Жана извика: аз съм графиня Дю Пуатие и сега аз пътувах с каретата, която сте видели. Но не ми харесва, когато влизат с толкова шум там, където се намирам аз. Метежниците не знаеха, че Жана излязла от затвора и това неочаквано съобщение ги накара за миг да замлъкнат. Изненадите наистина се редуваха една подир друга. Жана подзе отново. Сега искам да знам вашите имена, защото съм свикнал да разговарям само с хора, които са ми представени и ми е трудно под бойните ви доспехи да разпозная кои сте. Единият от бунтовниците каза: аз съм сир Дю Суастар, а това до мен е моят другар Комон. А тези от другата ми страна са монсеньор Жан Дю Фиен и месир Дю Сен Юнан. И сме дошли тук, за да търсим майка ви, графиня Мао. Но как така? Прекъсна го Жана. Аз чувам само имена на благородници. Не бих повярвала, че вие сте барони, като виждам как се отнасяте с дами, които ви подобава да закриляте, а не да нападате. Вижте, например, мадам Бомон, тя е почти пред раждане, а вие я накарахте да припадне. Не ви ли е срам от това? Сред съюзниците се прокрадна нерешителност. Жана беше красива жена и твърдото й държане внушаваше респект. Освен това, тя беше снаха на краля и както личеше си беше възвърнала благоволението му. Бунтовниците веднага я увериха, че тяхната агресия не е срещу дамите, а срещу Дени Дирсон, за това, че се отрича от брат си и бе престъпил клетвата си. В действителност, бунтовниците се бяха надявали да хванат Мао в клопка и да я заставят със сила да отстъпи. Но когато не можаха да намерят Мао, бунтовниците, за да отмъстят за тази се несполука, се спуснаха да грабят в замъка. Цял час замъкът Виц кънтеше от трясъка на блъскащи се врати, разбити мебели и изпотрошени съдове. Свличаха се от стените килимите и гоблините, грабеха сребърните прибори и предметите от шкафовете. Сетне, поусмирили се, но все още заплашителни, те накараха Жана и придворните й дами да се качат отново в голямата позлатена карета. Суастър и Комон поеха командването на ескорта и колата, обградена от звънтяща стомана, потекли за замъка Еден. По този начин съюзниците бяха сигурни, че ще стигнат до графиня Мао д'Артуа. След няколко левги ескортът спря. Неколцина бунтовници, тръгнали да търсят Дени Дирсон, бяха успели да го заловят, тъкмо когато се опитваше да пресече река Оти. И така Дени се появи изкалян, пребит, окървавен. Беше вързан с вериги и залиташе между двама барони на коне. Когато видя чичо си в такова състояние, Беатрис промълви: но какво ще сторят с него? Какво ще му направят? Вижте, мадам Жана, вижте какво му причиняват. И започна да изрича с беззвучен глас тайнствени молитви, които нямаха никакъв смисъл нито на латински, нито на френски. След дълги пререкания, бароните решиха да задържат Дени Дирсон като заложник и да го затворят в един съседен замък. Но кръвожадната им ярост се нуждаеше от някаква жертва. Сержант Корнио беше заловен едновременно с Дени Дирсон. Същият този Корнио, за зла чест, беше участвал преди известно време при задържането на Суастър и Комон,
Двамата го разпознаха и съюзниците настояха да си разчистят на място сметките с него. Но смъртта му трябваше да послужи за назидание и да накара всички сержанти на МО да се замислят. Някои предлагаха бесилка, други искаха той да бъде пребит върху колело, а трети да бъде заровен жив в земята. Съперничайки си по жестокост, всички те се надвикваха пред него по какъв начин да го убият. Докато самият сержант, паднал на колене и плувнал в пот, крещеше, че е невинен и молеше за пощада. Тогава Сластър измисли едно решение, което удовлетвори всички, освен осъдения. Отидоха да търсят стълба. Вдигнаха сержанта на едно дърво и го завързаха под мишниците. Сетне, след като се беше люлял и ритал известно време за голямо удоволствие на бароните, прерязаха въжето и го оставиха да падне на земята. С струшени крака нещастникът крещеше през цялото време, докато копаеха гроба му. Заровиха го прав, остана да стръчи само главата му, в която се въртяха безумни очи. Каретата на графиня Жана чакаше на пътя и дамите от свитата запушиха ушите си, за да не чуват виковете на изтезавания. Жана усети, че й прилушава, но не посмя да се намеси от страх, че гневът на съюзниците може да се обърне срещу нея. Най-после Сластър подаде големия си меч на един от своите оръженосци. Острието проблесна до семи земята и главата на сержант Корнио се утърколи в тревата, а струята кръв, бликнала като от червен водоскок, ороси разкопаната пръст наоколо. Тъкмо когато каретата потегляше отново, бременната дама беше обзета от болки. Тя започна да стене и се отметна назад. Веднага разбраха, че няма да дочака края на своята бременност.